Представяте ли си да сте навън с приятели и да получите съобщение на телефона си «Няма никой вкъщи, изключих осветлението». И едновременно с това да можете да получите информация каква е температурата в дома ви или дали прозорците са отворени. А1 вече ви дава тази възможност с новата услуга Smart Home, с която правите дома си по-умен, а живота по-спокоен. При това с помощта на изкуствен интелект, което означава, че намесата от ваша страна ще става все по-малка с времето. За момента можете да избирате между два пакета на услугата А1 Smart Home – Comfort и Security. В това видеоревю ще разгледаме двата пакета и какво ни предлага всеки един от тях. За да функционира вашият А1 Smart Home, трябва да свалите безплатното приложение Smart Home. Мобилното приложение е съвместимо с Android и iOS и е много лесно за ползване, така че всеки член от семейството може да се ориентира бързо и да се включи в управлението на умния дом минути след инсталирането на системата. При абониране за Smart Home услугата ще получите Gateway устройство, с чиято помощ ще контролирате всичките си смарт джаджи. Ако сте избрали пакет Comfort, ще получите още мултисензор, смарт кружка и смарт контакт. След като извадите самия гейтвей от кутията, сканирайте QR кода на гърба му с помощта на приложението А1 Smart Home. След това, без да свързвате захранването, включете единия край на мрежовия кабел към гейтвея, а другия към Wi-Fi рутера ви. И чак тогава включвате захранването и завършвате настройките в мобилното приложение. Единият важен елемент от А1 Smart Home е мултисензорът, който измерва температурата, нивото на светлината и следи за движение в помещението. Сензорът има обхват до 50 метра на открито и до 30 метра в закрити помещения и може да измерва температури от минус 20 до плюс 100 градуса по Целзий. С този сензор можете да следите каква е температурата във вашия дом по всяко време. Трябва само да извадите вашия смартфон, което е много удобно, ако имате малко дете, например. Той ще позволи да следите и дали вашето дете се е прибрало от училище и си е вкъщи. С умната кружка в комплекта можете да управлявате кога осветлението вкъщи да се включи директно през телефона ви. Освен директния контрол върху кружката, интелигентното решение на А1 ще ви помогне да пестите и електроенергия. Той има автоматична функция, която ще включва вашето осветление, когато навън се свечери и ще го изключва, когато стане светло. Искате ли една изненада? Умната кружка може да свети в 17 различни цветови разновидности и с яркост по ваша преценка. Контактът в комплекта се включва изключително бързо и работи много лесно. Просто включвате или изключвате самия контакт, а оттам и свързания с него уред. Максималната мощност на контакта е 2500 вата, а LED светлини в различен цвят показват колко енергия се ползва в конкретния момент. Може на пръв поглед тази функция да ви се стори банална, но само помислете. На умния контакт може да се закачи реално всеки уред, от телевизор до ютия. Това ще ви даде изключително спокойствие, защото ако имате уред, който често забравяте да изключите, можете просто да го включите чрез контакта и готово. Вече контролирате уреда от вашия смартфон. Вече няма да се налага да се връщате вкъщи, за да проверите дали ютията е изключена. Просто включете приложението Smart Home и готово. Освен задължителния гейтвей и мултисензор за движение, температура и светлина, с другия ни пакет А1 Smart Home Security получавате и сензор за врата или прозорец и силна алармена сирена. Много силна алармена сирена. Тя е може би най-бързото за инсталиране устройство в комплекта. Просто я слагате в свободен контакт и натискате три пъти бутона в долната й част. Когато светлинката присветне, значи всичко е свързано. Екранът на мобилното приложение също би трябвало да потвърди това. Можете да изберете между 5 различни звукови сигнала с височина до 105 децибела за 5 различни алармени ситуации. За да се убедите в силата на звука, трябва да знаете, че един голям рок-концерт генерира шум около 120 децибела, а изстрелването на ракета в космоса около 140 децибела. А дори да има временно прекъсване на захранването, включената батерия може да издържи без проблем до 3 часа. За финал оставихме най-важната част, що се отнася до сигурността на дома ви – сензорът за врата или прозорец. С него, дори далеч от дома, ще можете да разберете дали няма нежелани гости, след което да се обадите на съседите да проверят или направо в полицията. Или пък просто ще можете да проверите дали не сте оставили прозореца отворен на излизане за работа. Устройството работи с две батерии размер 3А, които могат да издържат до 2 години или по 10 отваряния на ден в продължение на 400 дни, ако сензорът е поставен на по-често използвани врати.
Майщева ли? Дали всички прозорци са затворени? А изключих ли ютията сутринта? И дали ще бъде топло вкъщи, когато се прибера? Заедно с Smart Home вече няма да си задавате тези въпроси. Разберете повече за услугата на a1.bg.